Назначена е проверка, която да установи причините, поради които над 400 души от общините Бяла Слатина и Борован не бяха включени в списъка с лицата за получаване на хранителни продукти от програмата за разпределение на европейските запаси, въпреки че имат право на това. Възможни са различни причини, от техническа грешка в системата до човешкия фактор, заяви за телевизия Враца Димитрий Кацанова, директор на регионална дирекция социално подпомагане. В списъка за област Враца са включени над 13 000 души, определени по критерии на 30 различни нормативни документи. За обработката и поддържането на базата с данни се използва стара компютърна техника и това също е един от факторите. Проверката ще констатира точно каква е причината. Има различни варианти. Може да е недоглеждане, може да е нещо проблеми с системата. Има дори приказки, че е умишлено. Аз не мога да кажа каква е причината. Проверката ще констатира точно какво се е случило. В момента даже има проверяващи от инспектората, която е комплексна проверка в Бяла Слатина. И така проверката е там от инспектората. Ще направи и тази проверка по отношение точно кой, поради каква причина допусна тези 435 лица да не бъдат включени в списъците. Наистина неприятно, който в крайна сметка, независимо каква ще бъде причината, за мен хората трябва, които са допуснали все пак тази грешка, да си понесат някакво наказание. Грешката вече е поправена и списъка с пропуснатите лица е изпратен в София в Агенция социално подпомагане, допълни Димитрий Кацанова. Хората могат да бъдат спокойни, че ще получат полагащите им се продукти. Това увери и Гергана Михалчева, директор на областния съвет на Българския червен кръст. Аз искам да уверя всички, които имат право, но по една или друга причина са останали извън списъците, че те ще си получат храната, която се полага. Разбира се, това ще коства малко повече усилия от страна на Българския червен кръст. Може би няма да успеем да ги подпомогнем по време на първия транш, защото той приключва буквално след броени дни, но през месец декември, когато ще бъде второто раздаване, последно за тази година, тези хора ще получат хранителните продукти, които им се полагат и за двата транша, така че нека хората да бъдат спокойни, никой няма да бъде ощетен. Раздаването на продуктите от първия транш стартира в началото на месеца, като продуктите вече са раздадени на по-голяма част от хората, имащи право на подпомагане, допълни Михалчева. Вече отиваме към приключване на първи транш, като почти 2/3 от общините в нашата област вече са приключили раздаване. Продължаваме раздаване в град Враца, изобщо в община Враца, но всичко върви абсолютно нормално. Първият транш се раздават 10 основни продукти, сред които ориз, боб, брашно и олио, общо 25 кг храни.